Аз съм Джуко и днес ще играем Skyblock епизод номер 2. И днес Automatic 5 го няма. I am Batman! Здравейте, върнах се. Аз не бях никъде, май. Нека Джипко ви обясни какво стана. Може да ви изглежда малко по-различен урода. И да, различен е лорда. Понеже Днес другия се само бъгна. бъгнахме лавата, стана на обсидиан, бе няма значение. Нали сме се завърнали на нов лорд. И на Automatic вече има голям късмет, паднал са картоф от зомби. Нека ви покажем какво е това зад нас. Значи това, аз го наричам скривалище, нали, зомби тук, нали, зомбита, такова. Нека ви покажем малко кунг-фу фатки. Яхо! Дай едно камък. Нямам спор. Дай едно камък! От как ти Искам го? да взимам. Отчупи го, бе! Аз му викам, нали, такова. Дай го, бе! Сетилище зомби, нали, там държим зомбита. И забравих как го наричах нещо. Сложно беше. Спалнала на бокуци. Да, тук се спамват зомбита, бокуци, скелети, спаяци. Да, Крафтинг стейбъл спалят. да, крафтинг стейбъл. Да. Такива прости. Мою! Добре, бе. Бихме искали, нали, някой да участва в наши епизоди. Да, бихме искали. Ще има, там ще поканя един приятел. Той сега в момента не играе. Но може да играе, чакай да го проверим. На Skyblock няма да играе, защото той на този Skyblock може само двама човека бойки. Те да. Да. Трябва му и повече. Не може на това. Де знаеш? Не знам, защото четах инструкции. Добре. И забравим да се представим, ние сме Кейлофт. Да, бе, уж. Уж това. Как те уж? Значи той може да се снима някой път, аз ще му да се калфът. Може да качвам клиповете на някъде си. Да, може другия път, нали, аз да снимам. Само ще ви кажем, на всеки ден ще правим по един епизод. Вече имаме и интро. Това да ви хареса. Нали, Джуко? Абе, то камък не ще се спалва, бе. Ай, сървър. То сървър не е наш, само да ви кажем. Струва с сървъра. Можем да ви дадем IP-то. Той даже и не е български сървър. Как да ни е? Не е български. Да, зато и българно с българина. Ей, той е билотински сървър. Ето даже виж как пише билотински Майнкрафт. Отдолу в чата. Абе, аре бе, то камък 5 дена, човек още не ми се е изпълнал камъка. Да, дойди да вземеш моя батерия. Най-после. Дойди да Камък вземеш как моя. пак да го чакам. Кирката ми се щупи след 3, 2, 1. Не, отиде на моето място. Хубаво така се спомва веднага. Крис, ела тук е. Добре, това е бъгнато, трябва да го оправим. За мен, виж колко дървета пръска. Чувам зомбита! Чух, аз ще оправя. В хранилището работи. Да, аз един път да влезна, де. Хранилището работи, тук се спамват зомбита. Кокъл! В мене. Да, бе. Натико. Защото там мраза. Няма да пазика ми са. Човек, погасна ли са картофи? Джипко се легален. Виж картофите. Къде? Къде? Ето, Картофчи ги кръстихме картофчи. Ябълка. Имам трета ябълка. стига, бе. Това пусна 4 Вие не сме показали Човек. къщата, разведи ги, бе. Виж, бе, ето корен тук за картоф, пусна 4 картофа и един отровен. Видяш? И ето, виж,
Ето ти един картоф за тебе. Човек, това не сме го запушили, много сме тъпи. Виж бе, ето ти един картоф. Благодаря, ще го изям с кеф. Само дето е Дядо. отровен и няма. А? Ще го изям с кеф, само дето е отровен и няма да стане. Беше човек. Бягай бе, човек. Сега стига се лега, бе. Да бе, аз. Нека трябва да кажем, нося- че сме големи сега, не малки. Да. Аз съм големия, той е малкият брат. Да, аз ако сме братя са самоубяване. Няма. Еми съм убес. Ние не сме братя. Само да кажа, ние не сме братя. Там да кажа, знам. Значи, вижте сега, от тук нататък решихме, като нямаме кол и дърво, да захранваме пещи с саплинги. И два саплинга изпичат горе-долу. Не, Нека ги разведем с нашата тъпа малка къщичка. да бе, направи. Малко е тъпа, ама пак става. Малко. Би тъпа е, ама пак, нали... Пак, нали, можем да си живее към тук. Абе, това направих някаква импровизирана къща на две на в смисъл. Да съберем повече материали, няма да ви разочароваме, ще направим по-голяма. Чакам дървета. Чакаме, нали, дърветата да порасне. Костения прах, за кое да го използвам? За динки или за картоф? Дините, май. Хубаво. Да е тази ден ще го използвам. Е, порасна. И там порасна, имам още едно костен прах. Картоф. Къде е? Не да покошна картоф. Е, то още малко му трябва. О, скелет, господин скелет, ви се възвърнахте. О, човек, не го събарай. Няма спор. Кокала! Yes, е болн. Колко кокала? Сървъра лагна. Too bone, too. И сега, ако спрес... ти ми ги Пре даде. някой ми взе болна. А, Кой друг? Ема отдалече къща изглежда якъде. еми да ви кажа, е та тераса. Добре, и горе над нас се спамват На зомбите. терасата мисля, че има скелет. Има. Той падна там. Те за какво викаше? На терасата му има скелет. Някакъв ми праща да му приема телепорта. Не идея ще убий. Не. Да, ма телепорт някъде. Сега ще видите, че съм Батман. Ай, Батман. О, картоф. На всеки пак и ми дай другите остатък. Имам само 4, ма те са готови картоф. Хубаво. Нека се прибере малко в нашата лютна къща, само вънка се видим. Трябва да направим малко екстри, Аз нали? ще взема 3 картофа, на тебе оставам 4, да знаеш. Джико, нека направим малко екстри с нашата къща. Ете, Ай, тъпите. сега се игра с него. Това е лесно. Какво е това, бе? Сте го. Защо взе кастим себала? Тогава го направи също от другата страна. Ама то. Това го махни човек. Продължи си го с стълбата нагоре. Дай да го да. Свежи го е така. Не, там сложим печка. Масен част крафна. Ти глуш ли се? Още го там, где го? Там. Където и бе? Нека направим малко екстри, какво ще кажеш или нямаш? Не обуи къщата. Как? Ми направи там нещо, аз ще ида долу. Дината е пораснала. Точно по плана, който аз планирах. А не. Обратното, но това няма никакво значение. Значи се е насел тук. Няма значение. Но на къде ще пора? Имам 12 дни, ще дам 6. Много малко дърво остана. Не, върни се ме. Ето ти диня. Виж рафтове.